Блокада на част от основни булеварди в София заради протестно шествие. В него се включват сдружения на родители, загубили и децата си в катастрофи, таксиметрови шофьори и протестиращите срещу реорганизацията на булевард Патриарх Евтими. Какво обединява исканията на протестиращите и откъде ще мине автошествието им, ще ни каже сега Георги Карамфилов. Здравей! Добър ден, намираме се на кръстовището на булевард Патриарх Евтимий и булевард Витоша. Както виждате, едната лента е тотално блокирана. Тук всъщност автошествието спря и протестиращите оставиха колите си и потеглиха към съдебната палата, където майките на деца, които са загинали в автомобилни катастрофи, ще протестират, тъй като, както знаем, там ще се гледа мярка за убитият на Гурко Филип, който беше блъснат миналата година. Сега ще помоля оператора да обърне камерата на другата страна към булевард Васил Левски, за да види наистина тежкото задръстване, което се образува заради автошествието, което е запушило едната лента за движение. Както виждате, все пак колите могат да минат в другата. Въпросът е, че се случва доста трудно самото движение, защото целият автомобилен поток трябва да мине само в една лента. Трябва да отбележим нещо важно за гражданите, обаче градският транспорт работи. Ето сега оператора ще посочи лентата, бус лентата, която беше специално обособена. По нея тролеите могат да се движат, макар че и при тях движението е затруднено, тъй като в опитите си автомобилите да преминат, запушват бус лентата, което създава затруднения и поне два или три тролея са блокирани. Обединяващото между всичките протестиращи обаче е по това, което те определят като беззаконието по пътищата. И тези, които протестират срещу организацията на движението на Патриарх Евтими, и майките на загинали деца, както и таксиметровите шофьори, казват, че трябва да има чуваемост и да почне диалог с общината, за да може да няма загинали на пътя, а самото пътно движение да не предпоставя то да се случва. Още за исканията, нека да чуем. Всички граждани трябва да се пресъдят. Това долу на Патриарха Евтими е алея на смъртта. Въпрос на време е да има тежко ПТП. Най-вече сме като граждани тук. Отделно имаме проблеми, които са над 30 години и кмета не иска да чуе другата гледна точка, ами само тая, която го устройва. Затова сме и към този протест. Тук сме да подкрепиме хората от Патриарха и Витошка, които в момента търпят едно безумие, едно незаконно нещо, което направиха в Столична община, изключително опасно. Искам да подчертая, изключително опасно. Повече никой няма търпимост към това, което се случва. Политиците отказват да ни чуят, политиците не искат да седнат с една на една маса с нас. Основното днеска е беззаконието по пътищата. Към нас се присъединиха и таксиметрови шофьори, и от Патриарха, и от доста други сдружения, които освен техните искания, искат да подкрепят и нашата.